Две катастрофи станаха една след друга в района на Сръбчето край Дунав мост днес след обед. Първо лек автомобил Opel се ударил в мантинелата в посока Русе и спрял напречно на пътя. Най-вероятно шофьора се опитал да избегне сблъсък с друго превозно средство и изгубил контрол над управлението на автомобила заради обилния снеговалеж и заледяването на пътя. След него се движила друга лека кола, управлявана от жена, която разказа, че го е видяла, но не е могла да спре. После още един автомобил се ударил в тира и в Opel-а. Аз се движих в тази посока, видях колата пред мен е перпендикулярно спряла на пътя. Опитах се да спра, но нямаше такава възможност. Видях я доста отдалеч, но тъй като пътя ни беше почистен, долу беше парзалка. И колата въобще не реагира на натиснати спирачки, блъснах Opel-а, а колата, която идваше след мене, за да се опита да ме избегне, блъсна тира и Opel-а, който вече беше се изместил. Малко по-късно пак в посока Русе стана още един инцидент. При неизяснени за сега обстоятелства на обръщалото се блъснаха два леки автомобила. Няма сериозно пострадали хора, но са нанесени материални щети. От полицията съобщиха, че заради усложнената зимна обстановка са станали над 20 катастрофи.